Ало, ало. Да, да, Мария ли е? да. Може ли да ми дадете номера на Дана? На кой? На Дана. Родителката. Да, кой я търси? Еми една нейна роднина съм. Добре, Буля, някъде тя е до нас. Буля, някъде тя е до нас. Може ли да ми дадете номера на Дана? Не търси. Еми една нейна роднина съм. Добре, Буля, някъде тя е до нас. Някаква роднина. Първо отивай на телефона. Дайте номера. 3 пъти. Родителката. Да, кой я търси? Нейна роднина съм. Добре, Буля, някъде тя е до нас. Някаква роднина ще търси, отивай на телефона. 5. Дайте номера. 5. 3 пъти. Да. Мерси много, чао. Може ли да ми дадете номера на Дана? На кой? На Дана. Родителката. Да, кой я търси? Една нейна роднина съм. Добре, Буля, някъде тя е до нас. This